Здравейте на всички, аз се казвам Васи. Днес това видео, не знам, всъщност няма да бъде като един влог, защото по принцип влогът е, например, по-късно, нали, да ви снимам, но то сега почти е вечер, макар и да е 7:27, така че 7:30. Знам, че не е от най-добрата светлина тук, но просто тук намерих място, за да ви сложа вас. Между другото, това ми е нов, не ми е от първи наречен канал, всъщност. Този телефон не е мой, този телефон е на мама. Каналът също ще бъде на мама, но аз ще снимам от него, например, ще снимам по празниците, например, ако ходим на почивка, но не знам дали също ще стане. Например, как минава денят ми, по-подробно за мен, например, защото аз малко ще обясня по-подробно за мен. Между другото, както казах, това телефона на мама, каналът ще бъде на мама. Ето го моят телефон, еднакви са, но аз също бях си направила канал, както бях го взела в ръцете си. Аз не бях си го направила, как ми показа как, например, да снимам видеа, да качвам като цяло. И после исках да имам една такава програма за обработване на видеоклипове и си я изтеглих, но почнах да обработвам там. Хубаво стават обработваните видеа, но малко по-натам ще убедя и мама такива клипчета, нали, да обработвам и на нейния телефон, защото на моя аз се опитвам, нали, знам как. Например, след това видео, като го направя, мога да го пратя по Messenger или по Viber и след това да си го запазя и да влезна в програмата на обработване и, нали, да го обработвам, просто да го пратя от моя телефон на това, но на моя телефон не иска да се праща. Иска да се праща такива само обикновени видеа, не знам защо, но както и да е, не е чак толкова, нали, не е чак толкова тази дума ми е трудна, хора, как си да зарежем. Между другото, ще разкажа в това видео малко повече за мен. Ще ви снимам на празниците, ще ви снимам от моят телефон, защото мама на 25 Коледа е на работа и през това време аз ще снимам от тук, после ще ги пратя и ще така. Ще има, например, първа част, втора част и така нататък. Например, това видео, ще има заглавие и ще пише първа част, и ако има друго видео, ще пише втора част. Между другото, бях си взела календар, той е с шоколадчета. Аз снимах на моя телефон, но уви, качват се, но например на този телефон или на телевизията или на всякакви други не иска. Дали в първа част и във втора част и така нататък, докато има видеа, но ще бъдат на части, но какво да се прави за момента, докато почна да обработвам и на нейния телефон. Тя ми дава всъщност да правя нейни видеа, защото аз бях говорила всъщност вчера с нея. В това видео ще разкажа, както казах, малко повече за мен, дали да се запознаем и така нататък. Като съм изпуснала нещо, може да добавим. Аз бях почнала дори и влогчета да правя, но когато снимам, нали, видеа и когато ги кажа, защото аз преди да имам обработването, нали, тази програма, аз просто така си ги качвах и хора много се дразнат, защото аз снимах, дали как бяхме ходили на почивката, отделни влогчета. Много доста неща. Ето тук за календарите снимах преди 3 дни и само на мен ми излизат. Ето вижте. И само на мен ми излизат ето тези две. Аз бях изтрила дори моите всички клипчета.
Но уви, ето тук, погледнете, така че ако има нещо, напишете долу в коментарите, например, какво е станало или не знам. И аз бях направила видео, което беше преди 5 месеца и то беше с Никола, ето това видео, ето това. И само това казва и друго нищо, но както и да можете, поне 5-6 видеа максимум има. Аз бях се старала много, но хвърста, но сега ще се старая за да мама каналът, така че ще бъде мисля добре видеята. Така че можете да отидете и да гледате. Пише се Васи Маринова на български. Както и да дойде моментът, в който да ви разкажа по-подробно за мен. Както казах, съм по принцип Васила Димитрова Маринова, но накратко само Васи. И аз името не си харесвам, затова Васи е по-добре. Също така съм 4 А клас, да, чакат ме матури, горе-долу се притеснявам, горе-долу не, но колкото повече се притесняваш, няма да има файда, затова не мисля за тях, а мисля за моето бъдеще. Какво да напред, какво ще се случва в моя живот, например, как да ми минават дните и така нататък. Да. Между другото, също така, както казах, 4 клас съм, на 10 години съм, имам рожден на 8 април и правя 11 години. Родена съм 2013. Да. Любимият ми цвят е розово, имам семейство, имам майка, баща и брат и мама, която е ние сме в хола, нали? Тук в момента не е моята стая, но да, стая на брат ми, така че и е моя, защото него, когато го няма. Също идва тук само за едно лягане и това е хора. И за ядене оттатък. Аз тук съм постоянно, аз тук всичко правя, тук се гримирам, тук си играя, тук всичко правя, така че да речем, че е моята стая, когато го няма него, аз се използвам от това и мога да правя повечето неща. Баща ми се казва Митко, майка ми се казва Дилка, брат ми се казва Ради, баба ми се казва Васи, т.е. Васила, но кратко Васи. Така че аз съм кръстена по принцип. Взел съм нейното име, имам си кръстници, които са на Златица. Кръстничката ми и кръстникът ми. На втория етаж, защото аз съм на първия етаж, нали ние, но на втория етаж след едни стълби живее Леля ми. Там живее си Чичо, но той почина. И сега тя си остана там, аз всеки ден съм там и си седа, говорим си, играем си, защото аз пък играем си, седим и говорим си, нали, както и да лежим, гледаме и така като цяло, защото, например, тя е сама, аз няма какво да прави, се качвам. Братовчетка ми Гери, която е на 5 годинки, 5 и половина и е много така. Тя ходи по принцип на детска, така че до година мисля, че ще ходи пред училище, но ако се запише в нашето училище, ще бъде първи клас, защото пред училище няма, само аз бях пред училище, мен ме хванаха пред училищата, но бях. Училището ми е 58 Сергей Румянцев. Когато Гери идва братовчетка ми, тогава аз качвам горе, играем си, правим пакости и на другия ден се налага на Леля да чисти. Между другото, както казах, на Коледа и на Нова година ще ви взема с мен. На Коледа ще видим какъв подарък дядо Коледа ще ми подари. Отделно още други хора, които са ми взели подарък.
Гери даже братовчетка ми, кака ми Джиджи, бата Дани ме... Т.е. кака Джиджи братовчетка ми, ме питаха какъв подарък искам. Нали, от дядо Коледа, и аз казах. Също така, бата аз ме пита 100 000 пъта. Но накрая реши, че ще ми вземе нещо, но не знам какво. Не знам дали е малко, не знам дали е голямо, но няма смисъл дали е голямо, дали е малко. Аз не живея за подаръците, така че макар бата Наско или бата да не са ми купили подарък, или пък брат ми, или пък някой друг, тогава аз ще бъда радостна, защото тогава все пак все пак те са ми семейство и много си ги обичам. Между другото, подарък от мама и от тате си го получих яке, което не знам кога ще ви го покажа, но ето там е в момента, но ме вързи да стана просто и да го взема. Обичам да готвя, но не всичко. Обичам, примерно, да правя омлети и такива неща. Обичам също така да бейля нещо, например, спевачката или картофи или краставица, например. Обичам да правя десерти, например, като кекс. Кога бях направила кекс? Да, в събота бях направила един кекс, който всичките бяха го харесали. Бата Наско, мама, тате, отделни още мои така познати и много го харесаха, така че може да направим пак. Така че да не ми пречи. Аз обожавам да правя сладкиши. Ме влече, така че не ми пречи. Оправила съм си раницата. Само не съм си правила дрехите. Като цяло, между другото, аз казах как се казвам, за съжаление, вие няма как да говорите, но можете, например, да ми запишете долу в коментарите, например, на колко години сте и така нататък. Можете да ми зададете някакви въпроси, да направя отделно видео и да го кажа. Не знам утре дали ще има влогмас, защото може да съм изморена, както и в сериала, защото днес бях до 12:15. Утре съм до 2:40, защото съм принцип до 2, до 1:55. Но, заради децата, нали, по занимаване, те трябва да се качат да обядват и затова аз трябва да ходя с тях, за да обядвам, след това слизаме и почваме да пишем. Но ако си напиша по-бързо теста, си тръгвам. В сряда съм до 2:20, в четвъртък и петък съм до 1:05, но ако стана дегустация при госпожата съм до 1:55. Ето така по-подробно. Между другото, понеделник ми е най-щастливия ден, всъщност днес е понеделник, защото ходя в първи час при господинът, защото съм записана на логопед и на ресурсен учител и съм за сега много доволна от господин Цътков, който е много добър учител и ми помага. Да, много добър. Така че мисля, че няма какво друго да кажа, но ако нещо съм пропуснала... пропуснах. Както казах, ще ви снимам на пътни вечер, на Коледа и на Нова година. Ако ходя някъде, например, на почивка, това не знам дали ще стане, но ако ходим кавички, но мисля, че няма да ходим. Но ако ходим, тогава ще ви снимам. Но не се знае ли са. Нищо не е възможно. Между другото, пропуснах едно сам да кажа, че имам имен ден на 1 януари. След 31 декември е другия месец, януари месец. 1 януари имен ден имам, така че ще ми го честитите, но когато дойде времето, както казах, не знам дали утре ще има, ще кажа влогмас. Може да е влогмас, може да е влог. Така че ако ви е харесало това видео, можете да дадете по един палец, да натиснете камбанката и да се абонирате за мен. Така че това беше всичко от мен. Една целка и чао и до нови срещи!